Коста, брато! Още малко, че здравей! Така, ами аз реших най-накрая да стана след 2 часа. И с историята е следната. Сутринта явно е валяло адски много. И то даже в момента вали. Но доколкото разбрах поне от сутрешните разговори, докато аз се правих да заспал, валяло адски много. После е духало много силен вятър и няма как да се качим на пистата толкова рано. И сега в момента пак вали. Абе да, вали си сега. Така, достатъчно добре, че да не ходим на ски. И ще видим какво ще правим. Еми аре май тръгваме, защото днеска няма да се кара, така че нямам представа какво ще бъде интересното в този влог. Аз го скарах се на всички мои влогове, са някакви супер интересни. Ами да, ето го сте флото тук. Е, това. И това точка. Да, това. Ще изчакаме. Можеш ли да го гадиш? Е, как да не мога да го гадиш? Така, слязохме специално при ето този водопад, за да може да така да се запълним влога, защото се очаква да бъде доста кратък, както вече казах. И ще видим какво интересно ще може да измислим тук, на това място. А да, и между другото фотоапарата ви са мокри, защото навън вали. Как да направите един влог интересен? Ами, отидете до водопад и потърсете начин да преминете през реката, за да може да влезете в пещерата, която... Опа! Пещерата, която се намира до водопада. Ще си спусна фотоапарата. Ами добре, намерихме някакъв мост тук. Може и да стане с нещо, това ще разберем да видим. Какво ще е, ама то ще пресечем от тази страна, няма може да отидем в тъпата пещера, но... Ето го и моста. Става ли? Йее, то мост малко подскача така, но... Добре, определено май няма да можем да минем през... О, фък, потънах някакви лайна, дева. Добре. Нищо, продължаваме напред. Ами добре, стигнахме до тази пещера, която не е нищо особено, но... Та трябва да се върнем. Яко. Ами добре, връщаме се обратно тогава. Надявам се да стъпя в същите лайна, които стъпих преди малко. А, тук е някъде потънах, да. Добре, да се надява, че няма да потъм в лайна. Опа, оу! Еми добре, значи ще ви измислим тогава някакво друго забавление. Или пък не. Ще видим. Няма какво друго интересно да открием за мога, така че продължаваме към дома. Еми аре, вече официално сме в България най-накрая. И... Добре. Еми добре. Пристигнах вече в София, даже съм пред нас. Чака майка ми да дойде да им помогне с багажа, защото съм и шлеме не мога да се оправя сам. И май тук трябва да приключи клипа, така че чао. До следващия път, тъй като трябва свободна ръка, ще даря обектива в челото.